Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпка в OZON.BG и Ardes. А сега, приятно гледане! Торнадо, лъв, роботи... Да направим роботи? Добре. А, ще дам супер волт. Не ме интересува. Те искаха торнадо. Да, вземай желязото. Така, да, взимаме желязото. Дай да направим два робота, как се бият. Искаш ли? Айде. Искаш ли червени и син робот? Нали знаеш от уния старите игри? Да, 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 давай. А така, направи го червено да е като ринг. Чакай. Това ще бъде моят робот, ти си го прави както си пожелаеш. Чакай, ще го центрирам срещу твоя. Чакай, ще му добавя желязо за коляно, ето така. Железното коляно. Опаля. Тук ще му добавим после желязо, ето тъй. Васе, казваш какъвто си искам робот. Да, само че гледай, нали, да не прекаляваш с големината. Окей. Трябва да бъде горе-долу нормален. Брат, защо съм фен на този вид крака? На кой? Не знам, това е кокоши крак. Няма идея защо всеки път правиш едни същи крака. Брат, кефи ме така. Изглежда по-мощно някакси. Бле, не. Добре, това трябва да бъде щит. Надявам се хората да го разберат. Iron Man ли правиш? Някаква комбинация беше по-мощно. Не знам я с кой правя. Така, реално това ще бъде главата му. Чакай, ето така. Това малко ми прилича на железния човек, не знам защо. Може, не пречи. Чакай, не, така не ми харесва. А, ето ти обувки, айде я ще му направя кокоши обувки. Не го и прави по този начин, брат, аз искам да са различни роботите, затова го направих така. Това ще му е брадичката. Сега трябва да използваме бялото. Ето така за лицето. Хоп. Това отгоре не е нужно обаче. Така. Тук за устата нещо тъмно ми трябва. Може би е това. Сега. Очи, които ще гледат. Не, наляво, няма значение на къде. Оп, така. Абе, якото, че сега ще имаме време да си направим роботите като хората. Да, брат, ти какво пак го правиш твърде голям според мен? Не, бе, брат, с твоята размер е тъп, сляпо животно. Да придаде малко обем на шлема му. Ето, така. Като имаме една идея. Мале, дано ми даде, но малко ме съмнява. Не. Ето тук само ми позволява. За жалост. Няма ли как да го завра? Ох, кофти. Има. Добре, сетих се как ще оправим работата. Така. Ще придадем малко обем още назад. Хайде. Искам да стане така. Дали запазих очите обаче? Не знам. Трябва да видя. Оп. Подоя малка дупчица. Няма значение. Така, устата, очите пазим ли ги? Пазим ги. Така, запълваме. Идеално. Сега тук трябва да направим нещо ето такова. От какво да бъде обаче? Не. Нека бъде златно. Така. И от тази страна. Оп.
Оля? Още едно надолу. Давай, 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 давай! И посредата един малък щит. Отново от злато. Така. Вау! Добре, монстър е супер, супер. Нещо червеникаво. Топ. Само че отпред или отзад да му ги сложа. Мисля, че трябва отзад да са. Имаме куки, които можем да използваме. Колко време имаме? 20 секунди. Да. А, яки рамене мога да му добавя. Чакай, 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 чакай. Ето така. Кука не мисля да добавям. Еми добре! Доста яки роботчета направихме и двамата. Кефи ли те моето? Да, стой, сега ще го видя, нямах време да ти го гледам. Вау! Това са доста обикновени. Нищо интересно. Не, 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 репорт. О, този тепа три робота са направили, ама не са добри като нашите. Три малки роботчета, които са слабички, но да, нашите са по-яки. Това е един гигантски безинтересен робот. Най-обикновеното нещо, което може да се сетите. Ето ги и двата наши. Да гледам твоя малко. Ох, адски робот, а моя е супер герой с лилав лазерен меч. Power Rangers, that's nice. Те си помислиха, че сме направили Power Rangers-ите. Защото моя прилича на един огромен рейнджър. А твоя на чудовищата, с които се бият. Уаааа! Брат, това не е робот. Ти се обърка тежко. Искаш да кажеш, че моя прилича на рейнджър, а твоя на чудовище. Защото моя имаше меча и пистолет. Не знам, не знам. В смисъл, по-скоро моя приличаше на роботчето на тях. Хора, напишете долу в коментарите според вас кой беше рейнджъра и кой беше чудовището. Защото според мен аз бях рейнджъра. Брат, чисто си бях аз. Аз практично съм чудовище, де. Е, не! Човек, нашето ще бъде сигурно на трето място. Което не ми харесва. Пикачу робот. Пико робот. Който държи две грешни неща и затова ще яде репорт. Или по-скоро показва средни пръсти, не знам. А, още нещо, което не трябва да го има репорт. Такива неща не ми допадат. О, не! Да. Втори сме всъщност, не сме трети. Е, не брат, то Артудито е направил гъпта. Да. Не се сетихме за него, ни че щяхме да го направим без проблем. Хеликоптер, хамбургер, какво правим? Не знам. Друид. Аз викам дух. А, супер. Дух. Да направим духчето от Snapchat? Не, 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 това ще е тъпо. А, земи. Намерих го, намерих го, намерих го. Какъв ще бъде този друг човек? Гледай сега, гледай се очи от професионалистите като бай монстура ти. Лошо ми, аз си лягам. Ето от тук почваме, перфектен е. Човек, каква ти идеята? Е, така едно. Такъв летящ дух, който е от слаймове направен. Да, ясно. Добре, аз ще го правя отдолу, ти го прави отгоре. Чакай. Дай да го разширим, трябва да тече като лиги от него надолу. Трябва да го направим по-масивен обаче. Оп, ето така. Брат, какво правиш бе, не още бе, искам да го направим да е дух като дух. Е, дух като дух ще стане, споко, споко. Просто такъв сополив дух. Але, и той като нас ще бъде болен. Ето ти така. Ти болен ли си? Оооо, стана брутален. Добре, давай да го разплёкаме. Чакай, защо го правиш още по-широк? Защото трябва да са широки, айде почваме го сега нагоре. Давай, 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 запълвай, запълвай. Колко висок ще бъде, някъде... Знаеш какво, аз ще се взема с устата му. Която ще бъде една супер голяма. Направи я с черно. И седно смуче нещо. Така, ето сега, вземе това. Ако искаш ми остави аз да пробвам устата му.
Не, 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 аз вече имам една страхотна идея, стой. Тук ще бъде езика му. Трябва да сложим пинг. Чакай, аз ще го направя очите, стой, ще му измисли му очите. Очите му да са нагоре. Дай ми, чет. Стой. Ето така. Това е устната му кухина. След което гърлото отзад трябва да му бъде червено. Ето. Така. Опала. Искаш ли му направя червени очите по-скоро? Направи ги страшни, не ме интересува какви ще ги направиш. Страшни ли искаш? Чакай, трябва да му направим... Не, това няма да го правим, ето така... Стените да му ги направя ли черни или не? Ти си преценяваш за тях. Няма да му правим нос. Ох, твърде много прозира обаче. Абе брат, това става супер яко. Не, перфектно е. Чакай, дай да го запълним. What? Стой, че устата му се вижда от тук. Мале. Дали някой се е сетил да направи подобно нещо? Това е супер гнусно. Давай. Още по-високо трябва да му е чулото. Опаля. И едни малки гнусни ръчички да му направим. Брат, къде са му забонците на този? Чакай. Стой. Сега ще му ги направя. Имаме 3 минути. Да си изкараме сополите от носа и да ги сложим върху него. Давай, искам ръцете да му направиш. Прави го отдолу в момента да е по-достоверен. Не, отдолу няма значение, те няма да го гледат толкова отдолу, дай прави го отгоре. Абе, ще го виждате отдолу. Мале, това обаче колко зловещо прозира. Давай. Не, защо горе не? Така. Да беше казал по-рано, да не си губя времето. Добре, да не му направим зъбите. Да му правя ли корона или не? Не, стига с тия корони. Крал духбата, не. Абе, имаме доста виж, време. Харесват ли ти зъбите му? Ела да видиш. Направи ги криви нарочно. Бързо погледни. Да, биват. Аз ще се захвана с... Какво направи? Защо по да му го направи? Саши направя хубаво, да е споко. Аз се взема да му направя една гнусна ръчичка. Брат, ще спреди да ми забива. Оп. Тират се. Стой. То ще са пипала реално. Чакай, ще го направя по-висок. Ами ето така мисля, че стана яко. Дай сега и от другата. Ще има по два пръста на ръка. Опа. Мале, твърде много желета. Човек, лошо ми е. Направо не знам. Как се навих да го направя това? Ама се получава, нали? Така че шът. Е, да, получава се. Стана брутално, човек. Добре. Пак да му разчлени ръката. Ето така. Опаля. Мале! Стана уникално. Прави го да е дъждовно. Не, като е дъждовно няма да си личи. Брат, довери ми се, ще е добре. Айде да видим. Дъждовно. Оу! Да, стана яко. Още пипалца да му добавим. Брат, тук устата му не ме кефи. Кое не те кефи? Нещо в устата му има дет не ме кефи. И то е. Зъбите. Чакай. Що не мога да сложиш ето така по-навътре? Добре. Е, така, виж, също, да има и навътре зъби. Добре. Чакай. Не, ето тук. Така. Е, така, примерно също. Окей. Ами хора, това чудовище, ако не спечели, всъщност това е духче, но ако не спечели, не знам. Брат, това е и супер яко. Я да видим останалите какво са сътворили. Пакман. Нищо.
Духче от Пакман. Дори не са го довършили. Ау! Окей. Само, че не е толкова страшен. Ау! Човек, край, това ще ни бие. Това е твърде сладко. Това е най-простото. А, не, не, не. Как ще заслужиш ти да спечелиш? Това не, е не, духче не. За Хелоуин с бомбонка. Не знам на коя позиция ще сме, но на която идея заслужаваме топ 3 според мен. Дух, който е тъжен и с... Човек, това ще спечели. Не, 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 не. Нашто стана супер яко, но и другите са толкова яки, че... Е, виж, това е брутално направо, край. Моля ви се, хора, много се постарахме. Дух с пистолети. Човек, другите имам чувство, че цял живот са правили духове. Ма те наистина са го правили, нали знаеш? Добре, не... поне знам, че има хора, които са се справили по-зле от нас. Ето го! И нашият мега гигант! За който никой няма да раде легендари, разбира се. Казах ти! Четвърти! Не! Добре, това беше брутално. Аз още в началото си разбрах, че то ще спечели. Смисъл, погледни го! Идеята е брутална. Но хора, не може да кажете, че и нашето не стана много яко. Видяхте, че не всеки път можем да печелим. Макар и да направихме доста яки неща, имаше хора, които се бяха сетили за по-добри. Все пак, едно второ и едно четвърто място. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстър може да откриете долу в описанието. И бай-бай!